Здравейте! Днес ще ви направя пай с горски плодове. Ще започна с приготвянето на тестото. 400 грама брашно, масло 200 грама, захар 75 грама пудра, и портокалова коричка от половин портокал. Това е така нареченото ромливо маслено тесто. Сега ще отделя само една малка част за отгоре на пая. Ще добавя сол и едно яйце и един жълтък. Жълтъка ще го добавя, а белтъка ще го оставя за намазване на краищата на пая. Умесването става бързо, за 1-2 минути. И сега ще го оставим за 30 минути да се охлади. Хладилника. Сега ще направя плодовата плънка. Ще сложа сироп от компот от круши. Течността ще започне да ври. И ще добавя портокалови корички, също от половин портокал. След като се получат балончетата за вирането, добавям горските плодове. Аз съм взела замразени, защото е зима. През лятото може с пресни. Добавям и крушите и захарта. 100 грама захар. Сега, тъй като плодовете пуснаха повече вода, ще сгъстим с царевично нишесте. Две-3 минути и сместа е готова. След около 30-40 минути охлаждане ще разстеля тестото в тавичка и ще сложа плънката от горски плодове. Може и на ръка да разстелите, може и с точилка. Аз лично предпочитам на ръка. Накрая го поръсвам с трохите, направих от началото. Краищата ще ги намажа с белтъка. Пече се на 180 градуса 30-35 минути.